час 5 ще слушаме песента на Гокия Джими, само 29 секунди. Чакай. Върнете всичко и то най-скоро. Гокия Джими вече няма сили да говори. Той живее в кашон и на улицата спи. Мъжете, кой сега ще го спаси? Чути. Да, хора, това 29 секунди, колко бързо изминаха. Оно. Опа. Ставам сутрин рано и не съм за игри. Пускам си да грамим. Ставам сутрин рано и не съм за игри. Пускам си видео, не съм да грамим. Отиваме в парка. Малко канело от пасарата марка. Футбол, приятели добри. Карван гол, кой ще победи? Бързи, като стражари аванси. Правиме бели и забъркваме каши. Да, но накрая сме задружни. Винаги помни, че приятели са нужни. Сутрин рано и готов съм за игри. Пускам си видео. PlayStation надърви. Ставам сутрин рано и готов съм за игри. Пускам си видео. Не съм да грамим. Бати тариката, бейби ли? Бати тариката ли казал? Не го очаквах от Айки. И това бейби. Скакта. А всъщност, може да го чуете. Може би. Ката, бейби. Бейби. PlayStation надърви. Айки тариката, бейби. На какво учат децата? Това беше Айки тариката, бейби. Айки тариката, майка за Айки, а не бати тариката. Да, така, както е. Отивайте в час 6. Утре ще я кача.